Продължаваме темата с пътуванията с професор Георги Рачев, който, освен че познавате от ежеседмичната му рубрика като климатолог, е част и от Българската асоциация на туристическите агенции. Професоре, добро утро. Добро утро. Много важна тема. Обикновено фокусът ни е винаги колко чуженци ще дойдат в България. Сега обаче виждаме колко е трудно и българите да достигнат до държавите, в които са решили, където има техни роднини. Превръща ли се в мисия с много неизвестни излизането от България? То всеки един коментар завършва с не знаеме, ще видиме, неопределено. Тази несигурност действа катастрофално на туристическия бизнес. Не само в България, действа катастрофално в световен мащаб. Ето България разчита на гости от Великобритания. Какви гости от Великобритания? Те са ограничили пътуванията. И кореспондента каза над 100 000, 106 000, погледнах посред нощ с заболелите. 1 милион вакцинир. Хората се опитват да се борят и малко играеме на тъмно. Успях да размена няколко думи с професор Кантарджиев, който след малко ще бъде гост. Други видяха, че навсякъде се подправят документи. Фалшиви сертификати. Затова и редица страни въведоха простият принцип. PCR тест преди определено време. Заповядай, влезни като турист. Много е трудно, а българските туристи са изправени пред едно наистина предизвикателство и туризма се превръща в една много интересна и екстремна дейност. Може ли някакво наше действие да минимизира щетите от неприятна изненада? Организираме се за пътуване. Какво да направим, за да не се окажем в капана, блокирани някъде? Точно за това съм тук, за да посъветвам българските граждани, защото ние за първи път говориме за българските граждани, които пътуват в чужбина. До сега се гледахме за чужденците у нас, което е факт и трябва да бъде, защото това са живи пари за българската икономика. Но българските туристи, пътувайки в чужбина, фактически остават 75% от парите си тук. Това е една тотална заблуда. Някой си мисли, че това е износ на пари. Не е точно така. Това е, парите остават тук в държавния бюджет. Първо, трябва да се доверите на туристическата си агенция, било то туроператор или агент, защото при нас всичко влиза. Дори клюките идват първи и се разменят помежду ни. Динамична е обстановката. Ето тези хорица, които са тръгнали преди 2 дни от София с автобуса, по пътя ги хващат новите изисквания. Нищо не може да направиш. Те са нередовни, няма как. Смъкват ги насред улицата и край. Това е първото, доверието. Второто, какво да направиме, когато пътуваме, и това е туроператора, който ще ви посъветва. Задължително за страховка, отказ от пътуване. Ако вие или член от семейството или се разболее през това време, практически застрахователи ще ви върне парите. Няма пълната сума ли, професор? Пълната сума. Такива. Трябва да се чете все пак и застраховката, но повечето застраховки връщат при определени застрахователни събития, връщат пълната сума. Влизаме в друга хипотеза. Отиваме, успяваме да се доберем до държавата, в която искаме, само че там се разболяваме от COVID. Препоръчваме да е леко, ако това въобще се случи. Какво се случва на чуждата територия? Кой поема нашия престой там, който е удължен и непредвиден? Правя веднага една скоба за голямо наше щастие. Това са отделни, изолирани случаи, защото в самолета, който ще лети за Египет или за Малдивите, практически всички са или вакцинирани, или са с PCR тест. Но дори това да се случи, има застраховки. Обикновено престоя, карантината е за сметка на туристическото пътуване. И от тук вече голямата роля на туроператора. Ако си сам, както сега българите почнаха да се опитват самички да си организират пътуванията, си оставаш сам и няма кой да ти помогне. Тоест всичкото е на твоята глава. Докато в този случай, зависимост от протокола, зависимост от договора, който си сключил, туроператорът поема ангажимента да те пребере обратно в България. Така както се случи преди години, туроператорите си прибраха от целия свят, си прибраха своите туристи без участието на Министерството на туризма, което
си приписа тогава, че е свършило много голяма работа. Трябва ли преди да изберем дестинация да минем и през сайта на Външно министерство, за да видим какви са рестрикциите и ограниченията в държавата? Абсолютно задължително и трябва да се следи тази информация. Аз не случайно казах голямата роля на туроператора в този момент. Ако си към туроператора, дигаш телефона и всеки ден получаваш пълната информация как се движат нещата. Дори нещо, което ти да си пропуснал, туроператорите вече действат по въпроса да се минимизират загубите и да се осъществи най-вече това пътуване. Европа, това си говорихме и с професор Кантарджиев, отново се изложи. Обединена Европа свети като светофар. Жълто, червено, зелено. Ето, в Египет казват, не интересува вашата светофарна уредба. Взимам, това са всичките страни, за които пътуват българите и това са условията, кой как приема, защо и какви са условията, пък като се върнеш в България. Те казват така, искаме отрицателен PCR тест. След известно време, туристически ориентираните държави прецениха риска и казаха, абе защо пък да ги мъчиме? Те са вакцинирани, имат сертификат. Ето, в Египет имаш зелен сертификат, моля, заповядай, гостувай. Това пренасочи ли потоците? Преди беше много лесно да се пътува в пределите на Европа, особено там, където е пък шенгенското пространство. Абсолютно. Граници и пунктове няма. Сега обаче това накара ли много хора да търсят дестинации, примерно на изток, където контрола е по-мек? Определено, това е факт. Пропаднаха тези по-сложните дестинации, които имаш две страни. Като влезеш в Грузия, понеже влизаш с самолет, ти искат зелен сертификат, ама като отскочиш до Армения да погледнеш какво е, понеже влизаш пък по суша, там пък трябва PCR тест. И въобще стана, да не говорим, отиваш в Мексико, там в Гватемала или в Хондурас, стана страшно. Така че в момента станаха моно пътуванията за определена страна, защото искаш да знаеш какво те очаква там и като се върнеш, което е още по-страшното, каквото очаква тук, защото имаш един период с едни безумни карантини, оставаш 10 дни, 2 седмици карантиниран, което означава работодателя да се раздели с тебе след тази карантина. И така се раждат модните тенденции, като Занзибар, който дълъг период от време беше най-предпочитаната дестинация и за много българи. И да, не само Занзибар, тази част, която е топла, естествено, че европейците искаме през зимата да отидем или на ски, или да отидем някъде на топ. Професоре, благодаря ви. Както винаги бяхте полезен, утре ще се видим пък, за да направим детайлен анализ. Питайте си туристически агент или туристическата фирма. Тя ще ви каже всичко, каквото се интересувате за вашето пътуване. Вие казахте, Европа се изложи с тази светофарна